И така, намираме се във видеоколата на Васил Петров 1.7. Гонката ще бъде Furious 155 срещу The Cleaner с неговия вагон ресторант, срещу Венко с неговата 1.6 155. Две легенди, една 150 ще се тръгват. Вагон ресторанта напред. Венко издърпа. Венко с едно щицата издърпа на 1.8 клапа на Furious. В момента се държат, Сираков е на калника на... Не подай, чакай, че става коли. The Cleaner. Тук едно 3-литрово GTV се пречка на пътя. The Cleaner първи, втори Вендо, трети Furious. Но... тия коментари трябваше да си изпестя. Нищо, гаси.